Много хора се чувстват недостойни да получат щастие, недостойни да получат изобилие или любов. Когато се чувстваме недостойни да получим нещо, ние затваряме енергийния си съд за получаване на това желание. Вярванията, че съм достоен да получа, че заслужавам да получа, създават най-мощния енергиен съд, който може да задържи най-голямото изобилие. Вярата, че сме предназначени да бъдем щастливи, предназначени да бъдем проспериращи, предназначени да бъдем обичани, е най-мощната духовна работа, която можем да извършим. Чувството, че сме достойни да получим, е най-високото ниво на съзнание, което можем да постигнем. Как човек може да знае, че е достоен или е предназначен да получи нещо? Има един начин да знаеш със сигурност. Ако желаеш нещо, това означава, че си бил избран да го получиш в някакъв момент. Вселената никога няма да ти даде желание, ако не си достоен и предназначен да го получиш. Толкова е просто. От този ден нататък си казай: аз желая изобилие, защото съм избран да го привлека. Никога няма да желая нещо, което не е писано да е част от живота ми. Твоята душа е безкрайна и е дошла в този свят, за да бъде щастлива, просперираща и да получи любов и изцеление. Важно е да имаш увереност в това, което Създателят иска да ти даде. А още по-важно е да имаш увереност в себе си, че можеш да го получиш.